И здравейте, по-тръжленето. Аз съм Ковче с 98. Ние ще играем с кварцания. Да видим какво сме направили. Уху! Коста тук е. Майко, вау! Коста тук е. Един ма няма. What the fuck? Коста тук е. На всичко напарям. Аз не знам какво правя. Ничеш не знам какво. Трики... Ти болен ли си, бе? Мисля, знам 3 килограма. Колко? Мисля, знам 3 килограма са безпокойно. Ама... Шодър ми трябва на всичките на първи левел. Сега разбира. Чето, тук някой ма хапят. Чакай. Що се налива това? Вау. Купих си малко пари, но ще го възлъсна. Искам някакво да... Добре, точно. Днеска поне да дигнем една чертичка от левел 7. От левел 6 аз пък. Вау, много бързо, бе. Много бързо. Знаете за този звук, какво сте го чули, де? Коста, бе. Абе, стига ще скрия на маста и ще го стрия. Честно. Честно ви казвам, ще го стрия, много ма дразни. Така че. От искам да се го алгоритма. Чакай, бе, вие болни ли сте, бе? Мале, хора. Но имам да алгоритъм. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11. Ето и трябва алгоритъм, ама не искам. Достатъчно. Значи на един батъл, докато с мангал ми алгоритъм палатката. Не исках на това, ама ай. Знаете, че гласа ми е такъв, ама е рано сутринта. 11 не е рано, ама. Че ли беше? Бачи лесните. Ама чаптера не е лесен. За душебаното време. И аз почти няма място тиш пошанки. Май, колко праве. Стана богат. Този да ме даде на съпчето малко. И така. Ако ще... да. Паричките щехме да алгоритъм. Да алгоритъм. Така. Го чете малко. Нямам си храна тук. Аз искам да дам на ти с храна. Може ли? Не. Куда алгоритъм друго, бе? Аз няма алгоритъм нещо, аз почти нямам пари.
Аз ченка. Чудили това където на... Охо, може да замеш. Смисля това където на... Ейчес, мисля. Да, искам да го да ми се почета. И ще съберем парички за ти нещо. И да ходим на батъл. Казах, напишите в коментарите по колко време искате един клип на Спартания. И това ще бъде на 8 позиция. Дихме даже 2. Малко парички да вземем. Какво? Погледнах за един миг през прозора се изпечелихме. Не знам, много сме бързи. Съм скупа, ето спотка, ма не става. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не знам. Фарове искам да дам някой. Клико храна на 332. После ще гледна за плашанките, ще ме свършат от време на време. Да, нямам. Друго. Ще се спреща с пъти. Чао, чао.